Ако искам да акцентирам на определени продукти в сайта, мога да използвам ето този слайдер, в който мога да сложа колкото искам на брой продукти за акцент. Той се състои от заглавие, карета с продукти и бутон. Слайдера се управлява от тази стрелка. Такъв слайдер имаме в начална страница. Този слайдер се създава като секция от бутон нова секция. Намира се ето тук, нарича се Favorite Products. Ще разгледаме какво представлява вече създадената секция. Тя си има заглавие, превод на английски на заглавието и нищо повече. Това изглежда странно на пръв поглед, защото ние можем само заглавието да променяме и сякаш тези карета по никакъв начин не можем да ги редактираме. Само че ние имаме контрол върху това кои продукти точно да бъдат в слайдера и това се случва последния начин. Трябва да влезем в модул продукти, където виждаме списъчен вид на всичките продукти с изображение, заглавие, тип, продуктова категория и в дясно забелязваме, че имаме едно управление, при което кошчето е за изтриване на продукта, моливчето е за неговата редакция, която може да се осъществи и от кликане върху заглавието му. Тогъл бутон за деактивиране, ако не искаме да виждаме продукта в сайта, можем да го деактивираме, и една звездичка. Тази звездичка служи точно за това да посочим кои продукти са нашите любими или продуктите, които искаме да подчертаем, favorites, кликайки върху нея. Ако ви прави впечатление, на тези 4 продукта звездичките са жълти, т.е. активирано е това фаворизиране и затова те се виждат ето в този слайдер. Останалите са без кликнати звездички и не се виждат в слайдера. Ако натисна тук на тази звездичка, този продукт ще излезе от слайдера и няма да се вижда вече. Ето, рефрешваме и вече имаме само 3 продукта. Ако кликнем и изключим този продукт, по същия начин ще останат само 2 продукта. Ако накликаме всичките тези продукти по звездичките, всичките ще влязат в слайдера. Ето цялата секция подове. Рефрешваме и вече виждаме, че слайдера зарежда абсолютно всичките продукти на подове.